Благодаря ви. Първо искам да кажа, че срещата дойде абсолютно на време, с оглед на потребностите от реформи в българския футбол. Най-важният въпрос, който всички се задават и който повече журналисти се ме питат, каква е моята оценка? Дали тази среща се прави проформа, прави шампионата по-добре, обществените, по-добре отговарящ на обществените тази среща и футболния съюз доста добре са се подготвили, свършили са си домашното. Самото поканване на експертите от Hypercube, които дадоха брилянтни примери за реорганизация на футболни първенства, с оглед на това да бъде интереса по-голям, печалбите на клубовете по-добри, да се оптимизира работата на футболните съюзи, примерно на Белгия, Дания, Холандия, държави, които са минали съответно през трудните си периоди и са намерили правилния път за реформиране на стата си, показва, че наистина се е работило доста сериозно. Самата оценка на присъстващите горе представители на клубовете беше много добра. Аз видях, че хората бяха, имаха възможност да се изкажат. Изключително сериозна страна кметовете, които имат участие в футболния живот на страната. 5-6 кмета бяха. Съжаление, видях някои от собствениците на водещите клубове, дано са пратили точните хора, за да им предадат много кое на срещата горе. Какви пъти и какви варианти са в първенството тук. Так, трябва да се мини през една процедура на лицензиране на професионалните футболни клубове, на тези, които искат да правят професионален футбол, и всички ще бъдат равни пред процедурите и пред закона, без изключение. Оттам нататък се коментират формат на първенството, начина за подобряване на спортната инфраструктура. Говорихме и за ролята и възможностите на държавата. Разбира се, ние ще направим всичко възможно да подкрепиме тези промени, да се погрижим за да подпомогнем реконструирането и подобряването на спортната инфраструктура в рамките на нашите възможности, в рамките на възможности, които ни дават финансовите параметри, бюджета ни, в рамките на законовите възможности. Знаете, че няма как. Проблемите идват от това, че частни клубове, търговски дружества няма как да бъдат финансирани от държавата, няма как да бъдат финансирани частни стадиони. Затова търсиме решение, което да отвалява всичките, но мисля, че имахме консенсус как да продължим от тук нататък. Така че моята оценка за срещата е много висока. Удовлетворен съм от това, което чух и от дискусията. Всички бяха конструктивни. Всички бяха конструктивни, имаха интересни анализи, предложения, така че имаме 2 месеца, в които продължаваме напред и се надявам да намерим правилното решение за формата, в който да бъде организиран професионалния футбол в България. Благодаря на министъра за оценката, за неговото участие и за ангажиментите, които пред представителите на 24 професионални клуба, плюс 4-те първи в аматьорския футбол, които евентуално биха взели участие следващата година, следващия сезон в Б-група. Така че заповядайте за въпроси. Иван Боянов, BTV. Господин Кралев, по какъв начин държавата ще помогне за изграждането на тази висша лига, защото от господин Михайлов чухме, че сте поел някакъв ангажимент. И господин Михайлов, може би към вас е въпроса, ще позволят ли от UEFA и от FIFA, има ли възможност аматьорски да вземе участие в евентуално ново първенство? Благодаря. Ние коментираме възможности, които не дава закона и финансовите средства. Ще се опитаме да помогнем. Първо трябва да видим, разбира се, кои клубове ще получат лиценз. Значи не можеш да искаш помощ от държавата за реконструкция на спортната инфраструктура, да не изпълниш елементарните условия, които са да получиш професионален лиценз. Проблема е, че до момента в България имало и има все още добри условия за финансиране на спортна инфраструктура в малките населени места. И основната пречка за подпомагане на професионалните клубове, както казах, е тази форма на съществуване, тяхното съществуване по формата на акционерни дружества. В по-голямата част, разбира се, стадионите са собственост инфраструктура, собственост на общината или на
областните управи на държавата, така че там би могло да бъде намерено. Готава да видим кои са допустими, първи критерии допустимост, които могат да участват в една подобна програма, и второ, целесъобразност. Какви ремонти са належащи, за да може да се провеждат нормално срещите от първенството на професионалната лига. Тоест, наясно сте, че няма как държавата да поеме ангажимент да финансира 15 стадиона с по 20-30 милиона. Това е утопия да говорим за този етап, но говорим за помощ в рамките на която може да се гарантира нормално протичане на провеждане на срещи от професионалната група. Така, лигата не е виша. Значи това дойде от вас, журналисти. Ще си бъде професионална лига, целта е и затова желанието на моето като президент, на министъра и на изпълкома на футболния съюз, както и на повечето от клубовете, които бяха на срещата, е, че е възможно да бъде увеличен, но колко броя ще бъде, ще се знае след като кандидатстват за лицензи. Ние сме поканени всичките 24 клуба, 10 от А, 14 от Б, които имат желание и смятат, че могат да отговорят на условията, да подадат документи за лицензи до 30 април. Като много преди това ще отговорят на анкетата, като нашия гост от Холандия ще разпространи за всички участници в срещата, и на която те ще трябва да отговорят много преди това. Кой формат им харесва, ако са 12 отбора, ако са 14, ако са 16, с плейоф и без плейоф, и това, което той направи като презентация. Иначе няма аматьорски футболен клуб, който да може да скочи в А група. А тези отбори, които са покарени, те са на първо място в В група аматьорската, но това означава, че те ще влезат в професионалния футбол. Вече влизайки в Б група, те имат право да участват и за, ако отговарят на условията за А група. Филип Боков, канал 3. Това означава ли, че пред ЦСКА в момента няма вариант да участва в тази висша лига, за която говорите? Напротив, всички, както каза и министъра, са поканени и за всички важат едни и същи права. Лиценз за А група. Това е. ЦСКА са поканени също, защото те са първи в А група. Извинявам се, в В група. ЦСКА за А група са поканени или за Б? ЦСКА са поканени като всички останали. Очевидно те влизат в Б. Като са отбор в Б и вземат лиценза Б, могат да участват, да се опитат да вземат лиценза А. Така че те са покарани като всички други 24 отбора. Както е и Търново или Враца, както е Балчик и както е Несебър. Всички те са поканени да участват, да вземат лиценза А професионална футболна група, като имаше и от нашия изпълнителен директор точно какво е било финансовото състояние последните 3 години на българските клубове, какви са били техните разходи и какви са минималните средства, които трябва да имат, за да могат да изкарат една спортно състезателна година. Така че всичко това беше презентирано и всички, които са желаещи или просто ще се откажат да участват, че не могат да отговорят на подобни условия, това ще го знаем към 30 април от тези, които са подали, и вече към 31 май, както с всички редовни лицензии за тези, които играят в момента и остават в А група и Б група, и на отборите или клубовете, които искат да участват в новата лига. От Локомотив София изразиха недоволство, че не са поканени на тази среща. Значи аз съм приятел с техния собственик. Вчера му се обадих по телефона да го питам. Значи това е... има някакво неразбиране. Локомотив София първо
Иван Василев преди месец даде интервю по телевизията, където каза, че няма амбиции дори за В-група, защото се оправя сам и така нататък. Днеска бяха поканени професионални отбори, клубове, плюс четирите първи в В-група, потенциални участници в Б. Воронов Локомотив София играе в окръжна група. Така че това е абсолютно нормално и никой не е забравил Воко София. Когато се появят професионален футбол, ще бъде радост за всички. Петър Стоянов, Нова телевизия. Господин Михайлов, говорихте ли си с Александър Тодоров под каква форма евентуално би могла ЦСКА да вземе участие, защото е ясно, че този формат в някаква степен се прави и заради този отбор? Значи този формат се прави заради всички отбори, заради вас, журналистите, и заради феновете най-вече. И телевизионните зрители, те също са фенове. Първо Александър Тодоров не присъстваше, имаше помощ, присъстваше друг човек, така че не сме влизали в някаква конкретика, но те най-добре знаят какво е състоянието и по какъв начин трябва да участват. Всичко се знае. Първата лицензиране са ясни последните 10 години. И всяка година се правят семинари. Година с година и мисля, че вече за самото национално клубно лицензиране е доста по-така улекотено в сравнение с лиценза, който отборите участващи в УЕФА трябва да вземат. Господин Михайлов, Стефан Стоянов от Дарик Радио. Един от коментираните варианти е Литекс да бъде върнат, да се върне в А група и да си смени името на ЦСКА. Възможно ли е това? Проверен ли е този вариант от вас? Значи аз го чувам от вас. Значи тук говорим за формата на А група, новия сезон. Максимално голям брой от клубове да участват, които обаче отговарят на условията наистина сериозно, да има една сериозна А футболна група, дали е 10, 12, 14, 16, това ще покажат лицензите. Така че такива смисъл анализи никой от нас не е правил, защото лите си участват, не знам какво да може. Господин Михайлов, ако ЦСКА подадат документи до края на април и отговарят на всички критерии, могат ли да участват в тази лига от 2016-2017? Всички отбори, които отговарят на критериите за група, от тази група клубове, които бяха горе, могат да участват веднага. Ние затова форсираме, както каза и министъра. Веднага следващо. И нашия гост да почваме веднага, иначе можеш да оставим една година, защото това е свързано и с инфраструктура, а тя, примерно, на места може да бъде подобрена в рамките на една година, на други места за много повече години. Така че това е. Отворена е вратата за всички присъстващи, които бяха, при спазване на лицензионни правила. Господин Михайлов, можете ли да внесе повече яснота за финансовите критерии за участието в това ново първенство? Разбрахме, че има сериозни критерии от гледна точка на инфраструктура на самите стадиони. Значи, инфраструктурата, отборите, които в момента са в А-група, нали, повечето отговарят, без три, които нямат осветление. Те и по старата наредба, по действащата наредба, до година трябва да играят на стадиони с осветление. Ако няма такива, или техните не са пригодени, трябва да покажат договор за найем със стадион, който отговаря на изискванията и има осветление. Така че инфраструктурата по този начин може да се помогне на отборите и със съдействието на държавата, и тя не може да го прави наведнъж, в какъвто и размер да бъде това, е да бъде постепенно и точно за това се дава възможност да дадат договор за найем със стадион, който отговаря, а има такива, на които в момента не се играе професионален футбол. Ще довържа. Да. Коментар само да направя. Кмета на Балчик направи един много интересен коментар на финала на срещата, цитирайки цифри, които, разбира се, Борислав Попов изнесе. За миналата година клубовете от тази група са загубили около 50 милиона лева. И той попита, нали, той каза, аз излязах в аматьорски футбол, тръгнах, оправих си терена, в момента хората се върнаха, присъстват, има по-голямо присъствие, нали, в В-група, неговия отбор, отколкото няколко отбори от тази група. Знаете въпроса, нали, добре, за тези 50 милиона лева за 2 години, представите ли си колко терени можеха да се направят? Значи тук въпросът не, че няма средства, въпросът е на приоритизиране. Много лесно е да кажеш, държавата трябва на всяка цена да помогне, държавата трябва да направи. Да, ние знаем какво се очаква от нас. И ще се постараем да отговорим на очакванията. Но самите клубове също трябва да се дадат сметка дали са готови да участват в професионална футбол. Дали са готови да вървят по този път, защото господин Нювенхус много точно и ясно показа как се прави бизнес от спорта и от футбола.
нагледно показа какво трябва и ние да свършим, ако искаме да не губим пари, ами да футболните ни клубове да печелят. От тук нататък ни трябва да вървим и да се спазваме правилата. Аз виждам, че повечето въпроси тук са насочени само към съдбата на един клуб. Това, което аз видях, нали, видях, че всички са поставени пред равни условия. Всички клубове, които искат да се занимават и да развиват професионален футбол, те получават равни условия да кандидатстват за придобиване на професионален лиценз и тези, които получат този лиценз, от тях вече ще се направи, че се формира професионалната група. Тоест, от тук нататък въпросите към всеки един клуб, какво става с спортната им инфраструктура, имат ли финансови критерии, трябва да бъдат насочени въпросите вашата съдбата на клуба към собствениците на клубовете. Ще успеят ли те така да се организират, да си организират финансите, бюджетите, документите, че да отговарят на професионалния лиценз. Нито държавата, нито футболния съюз може да прави изключение, да прави, да отваря и затваря вратички и така нататък. Нали, условията са равни, от тук насетне има минимални изисквания, които далеч не са големи. Ясно бяха показани цифрите, всеки знае, че издръжката на един футболен клуб в професионалната лига не може да струва по-малко от 2 милиона. И ако ги нямаш тези пари, те задълженията за това се натрупва, защото се участва в първенство, без да имаш финансовите критерии. Едно е да искаш, друго е да можеш, трето, четвърто пък да го направиш. Нали? Знаем приказката. Ако нямаш пари, не можеш да правиш професионален футбол. Така затъват всички покрай теб. Почваш да дължиш на футболисти, на треньори, на други клубове. Спомнете си колко клубове в България са фалирали заради това, че някой от така наречените грандове не е бил коректен към тях. Никой не пита за съдбата на тези отбори в момента. Нали? Така че това, което аз видях, има равни условия. Всеки клуб трябва да поработи. Има други, които, примерно, няма да изпълнят критериите, не могат в рамките на 3 месеца. Минимум имаше таблица, бе да се казват имената на клубовете, примерно от разход 10 милиона, с който очевидно е бил така добре финансово в едно първенство, до 800 хиляди лева. Значи някъде са слезли под тези 2 милиона, това говорим за средни пари. Но има достатъчно много разходи за персонал, за... Вие ги знаете, те всички са в лицензионния режим и отборите трябва да отговорят на тях. Към нашия гост някакви въпроси, нещо? Здравко, Гюров, Мерия, матча. Всички клубове, които участваха в срещата горе, са единодушни, че трябва да са по-голям брой отборите. В групата имаше такива, на които формата от този не действаше. Понеже срещата беше за опит и да чуем тяхното мнение за увеличаване на отборите, играещи в А група, нямаше нито един, който да каже, че му харесва досегашното. Вие знаете, че от 4 години по предложение на клубове, по обществено мнение, по мнение на вас и на ваши колеги, тръгнахме от 16, 14 с плейофи, 12 с плейофи, 10, защото станахме от само себе си 10 заради неполучаването на лиценз на 2 клуба, иначе трябваше да бъдем 12 тази година. И в един момент останахме 9. Затова беше наложително да се съберем и да видим как можем да заедно да увеличим групата. Така че общо взето, даже много си изказаха, че им харесва най-много стария модел от 16 отбора. Някой им харесва, някой не им харесва, така че затова сме нели едни от най-добрите специалисти в Европа. Така че когато знаем колко са отборите взели лиценз, той ще предложи 4-5 варианта на абсолютно, примерно, ако са 16 на 30 матча, както било, или с плейофи, за шампионска титла, за Лига Европа, за изпадане и така нататък. Така че това ще го знаете, естествено, както и ние. Ще го разберете заедно с нас преди началото на новото първенство. Господин Михайлов, не се ли обезмисля по този начин на борбата за оцеляване в момента, тъй като Пирин и Монтана играят, а в крайна сметка участието в през следващия сезон излиза, че се базира само на това дали ще се вземе лиценз? Не, не. Значи само за отборите, които не са били в А група. Значи един от двата отбора, първо няма изпадащ отбор. И има един отбор, който ще играе бараж. Значи той не е изпаднал. Така че те
Ако изпадне, тогава ще има проблем. Ако не изпадне, си стои в А група, така че всичко важи за новите 6 клуба. Ние смятаме 10 клуба А група, 6 от Б група. Или от В, зависимост от дали отговарят на критериите. Бетя. Към изпълнителния директор на Hypercube, след като се е запознал с ситуацията в България, икономическата, демографската и инфраструктурната, според него, какъв вариант би бил успешен за провеждане на българска висша лига, българска суперлига? Thank you for the question. Of course, we are aware of the Bulgarian economy, which is, by the way, not a bad news. In the last 10 years, it's more than doubled. And the Bulgarian teams are so far rather good performing in Europe. Благодаря за въпроса. Всъщност, да, доста добре се запознахме преди да дойде още в България с състоянието на вашата икономика и трябва да кажа, че през последните 10 години тя е отвоила своя обем, така че българските клубове са поставени в едни сравнително добри условия за да се развиват. Then, of course, this problem has a special environmental starting point, being the number of teams that in the end will get the license to participate at the highest level. Естествено, този проблем, който вие повдигате, има една начална точка, която е изключително важна и тя е бройката на отборите, които ще покрият критериите за лицензиране и ще ни дадат бройката, с която да работим, за да разработим дизайна на новия формат на първенството. That means that we will run in parallel formats for different sizes of the Bulgarian Football League, the A Group. Което означава на практика, че ние ще трябва да работим паралелно по няколко опции, едновременно, за да сме готови за всякакви варианти. The clubs can apply for a license until April 30th. Клубовете могат да кандидатстват за лиценз до 30 април. And we will get an answer from the license committee by the end of May. И ние ще имаме отговор от лицензионната комисия до края на май, кой покрива критериите и получава лицензи, кой не. And that is directly before the moment we will go into the decision making. И това е непосредствено преди крайната точка, която ние си определихме горе за взимането на решението как ще изглежда първенството, което трябва да стане в началото на юни. And that means of course that I cannot recommend yet which one is the best solution for Bulgarian football. Което, за да отговоря на вашия въпрос, означава, че все още не мога да кажа кой е най-добрият формат, тъй като не съм наясно с бройката на отборите. И възможно ли е да бъде отложено този формат за някой друг сезон, ако отборите не покрият тези лицензии? Към кого е този въпрос? Към господин Михайлов, най-вероятно. Значи, със сигурност няма да бъде отложен, първенството ще почне с толкова отбори, колкото са взели лиценз. Но ако са, не са достатъчно, естествено, че може да се опита и до година. Значи пак никой не знае колко отбори ще вземат лиценз. Но ако не са достатъчно, този процес може да остане отворен. Тези, които евентуално не са получили, ще знаят защо не са получили, ще имат време до година да оправят това, с което не са били готови сега. Така че това ще бъде отворено една-две години, защото така иначе всяка година променяхме формата. Очевидно трябва да се спреме, когато клубовете са наистина сериозни, отговарят на условията за професионален футбол, да не се сменя толкова често. Представители на Хилен Куб. Знаете ли, че един от кандидатите, на които Българския футболен съюз е поканен, е поканил отбора на ЦСКА е с действащо наказание за европейските клубни турнири, а е в хипотеза да спечели Купата на България. Какво ще се случи, ако клуба все пак успее да покрие лицензионните условия и спечели Купата на България с този клуб? Of course, since I am an independent advisor to the European football, I am not in a position to make a decision whether the CSKA is allowed to participate in the European club competitions. But as far as I know, they are indeed having a ban from Europe. Разбира се, като независим консултант на европейския футбол, аз не съм в позиция да взимам решения за един или друг клуб дали да участва в европейските турнири или не. Но съм наясно, достатъчно добре съм запознат, че върху ЦСКА има забрана да участва в европейските клубни турнири.
Така че, ако се стигне до хипотеза, в която те спечелят купата на България, крайното решение ще вземе УЕФА. Господин Михайлов, заговори се поне отвън, така от част от участниците в дискусията, че се е коментирало правилото за младия футболист. Ще бъде ли променено и то, след като така един сезон се опита този вариант? Това не беше в дневния ред. Двама или трима колеги взеха отношение и бяха на коренно различно мнение. Така че аз смятам, след като преведеме анкетния лист на гост от Холандия, към него да прибавим и отново запитване до клубовете. Искат ли подобно нещо? Колко състезатели, до колко години, колко време да играят, колко ден играят, защото едното мнение беше, че трябва да играят повече, което не е забранено. Нали? Всеки един клуб може да си играе с... Вашето мнение е по-въпроса? Моля, аз съм президент на български футболен съюз, нали, не на нигерийския, така че аз съм за повече българи, нормално. Но клубовете са тези, които са акционерни дружества и ние няма как... Това за мен е малко е... Но все пак ще ги слушам още един път. От евентуалните участници в А група, колкото и да са те, колко иска да има, колко да има или въобще да няма, отново ще направим подобна анкета, за да сме наясно. Ако школите не работят, да ми който да вкараш там. Да, точно така. Павка, последно. Да, бихте ли казали кои са по-важните въпроси, на които трябва да говорят клубовете във въпросния на анкетен лист? Не, той е негов анкета. We will sit together with the clubs and we will allow them to tell us what their most important criteria are for a successful competition. Is it the sporting strength of the teams? Is it the number of people that will attend their matches in the stadiums? Will it be the number of TV subscriptions with their business partner that owns the TV rights? Or will it be finance or any combination of these things? Also, the fairness principle, that the people of Bulgaria accept the champion of the system that we will develop as being the rightfully owner of the title of champion of Bulgaria. These kind of things they will explain to us. And we will not only ask the clubs, we will also ask other stakeholders in Bulgarian football, which is the coaches, which is the captains of the teams, which is the BFU, which is also yourselves as a journalist. Also, the icons of the sport, the former heroes, will be involved in this process because we need their opinions in order to let the whole of Bulgarian football-loving people accept the outcome of the process. Казвам накратко, ще съберем всички заинтересовани страни, не само клубовете, но от клубовете ще поискаме да ни отговорят основно на няколко въпроса, кое за тях е най-важно, кой критерий за успех е най-важен в едно състезание, в което биха искали да участват, в едно първенство. На първо място, естествено, силата на самия отбор, как да се повиши силата на техния отбор. На второ място, посещаемостта на мачовете, дали това е за тях най-важното, да имат повече фенове на стадиона. На трето място, телевизионната им аудитория. И на четвърто място, разбира се, приходите, под каквато и форма да ги събират. Не на последно място ще ги питаме и за фейерплея на самото състезание, защото то е от изключителна важност за това, всички, които участват в първенството, да признаят излъчения шампион за такъв, без съмнение за това по какъв начин той е станал шампион и съответно как е наредено класирането зад него. В този процес ще участват не само клубовете, ще участват също и футболистите, ще питаме всички капитани на отбори, треньорите, ще питаме естествено и вас като медии и ще очакваме от всички да съберем колкото се може повече информация, защото за нас това ще бъде важно и на тази база на една следваща среща ще се вземе и крайното решение какъв точно формат да бъде избран. We will also involve the fans, the sponsors and the scientists that regularly make comments on Bulgarian football in order to allow them to support this process to make it be delivering the best solution for Bulgarian football. Също така ще приобщим към този процес и феновете. С тях също ще направим срещи, за да видим те какво мислят по този въпрос и да излезем с такова решение, което да донесе успех на българския футбол. Горе между другото беше даден пример с Дания, където в момента от това лято стартира
ново състезание, официално формат и формат е предложен точно от феновете. И всички клубове са го приели и ще се експериментира с него тази година. Колеги, благодаря. Thank you. And the ball.